И здравейте хора, аз съм Рекс и днес продължаваме с втория епизод от нашето оцеляване. И тук до нас е Фреди. Хай! Той не може да оцелява с нас, защото по някакъв начин той няма премиум акаунт. И блокът няма, пак мога да джойна! Не може то само за едно селен две бачка. Аре, нищо. Днес съм Може да си пробваме. една голяма изненада. Вече започвам да се направя така страничка от тук да ги затварям, че да не влизат така мобове и други. И да, сега ще тръгваме да копаме малко кабелство, не знам колко, още трябва да имам, но отиваме да копаме и това нота ми мина, където покопах малко 5-10 минути. Сега се замина долу и ще видите каква мина сте намерили. Нещо като мина така, изостанала мина. Да. Ето, това е една изостанала мина. Изоставя една така, ето. Тук имаше спаунър, който аз го изтопих. Нещо, какво ми е писна ми вече да правя така, да сливам цялото. Точно, ще вземам това айрен, защото имам много малко. Имам си един сет. И така малко кирпичици и други айтеми. Сега ние на кое ниво сме? 26-то, значи трябва да копаме малко надолу. Уж трябваше да копаме кабелстон, но нищо. Аз все пак ще копам надолу да търсим още айтемки. Така, хем така да си копам кабел и така търсим диаманти. Като намерим около 2-3-4 диаманта ще ги изхъбим за 3, ако имам още 3 диаманта, ще си направя една кирка. Ще търся за после за обсидиан и да направя един портал. Да, това ще стане велико. Яко. Братле, знаеш ли колко яко стана, бе? Слих няколко къщи. Ето, за първия път намерихме голд. Или за втория път. О, редстоун. Добре. Много бързо. Аз така първо ще покопам, защото ако ми падне лава, просто фейл. Така. Нямам никаква светлинка. Добре. Ще трябва да крафтим малко торчове. Нямам 12 торча. Както тук имаме... Ребъл, после ще споделя. Пък Ребъл Рекс, после ще споделя, защото те помня като Ребъл Рекс. Аз тук сега копам дърт, защото аз съм сигурен, че има тук нещо диамант, нещо такова. Ай ми дадеш някакъв текшър пак. Аз не ползвам никакъв текстчър, но може и за следващия епизод или нещо такова да си стига. Аз ще си стигля. Да, за survival. Аз препоръчвам Fightfall 64X 64. Fightfall според мен е най-яко. Един ми дал Fateful. Дайте го. Аз съм го теглил през 1880 година. Така. Мисля, лопатата е просто яко. Просто... Аре бе, къде е долно от ето го? 1,8. Казаш, че колко много рестон има. Много и кол има, но няма копам. Но ако е за този човек ще копам. Казвай бе. Мен до сега си говоря половин час пак. Спи да кажи хай на YouTube, бе. Хай, бай. Хай, бай. Добре, сега толкова ще го съберем. Същия този човек. Стигнахме до бедрока. Просто супер. Така. Надявам се да има много около 24. Това нещо е листак ще прави. 24 по 4 колко прави? 4, около 60 или 10 листак, нещо такова приближава. Сега в момента копам сред това. Скоро мисля да направя някакъв jump map, но не съм сигурен да го правя. Така. Моите постройки са много лоши и да. Аз май ще си изтегля това Smart Moving Mods. Пак намерихме Redstone. На много малко ниво сме, малко ще кача.
А точно е тук шкоп. Ай. Аре, затварям. Що? Той вече затвори. Окей. Ние оставаме сами. И това горе-долу е добре. Но не чак толкова. Добре. Взехме малко редстоун, но ще ни трябва малко дърво тук. Да си крафнем една печка. Ало. Така, колко 13 айрон. Сега ще крафнем малко пръчки. Така. Ще изчакам да се пише 3 айрона и до тогава не знам какво ще правя, освен да ще копаме, нали? Сега ще изчакаме малко време. Освен да си направя... Ще река да си направя редстоун кирка. О, няма стане как. Така. Тя айрон да се пекат тук. Сега продължаваме с копането. Айрон още. Просто супер. Така. Обрахме айрона и вижте точно къде сме. Така, едно ниво още нагоре. И ми айде, тук ще си. Ко? Чай малко. Добре, май това копен ще снеме много време, защото тук няма нищо. Найде за тия да копам. То дали трябва да копам кабел, заради това. Просто е така. Най ще копаме много. Сега с колко имам? 2 стака и 2 кабела. Окей. Така. Ако намеря лава, това ще каже, че тук има нещо диамант или нещо такова. Да. Сета ми е малко зелен. Така. Що толкова бързо кирката ми се изхабива? Това е баси късмета. Късмета на начинаеща вече свърши. Като мен. Късмета ми вече свърши напълно. Край. Казва край. Свърши. Така. Спирайте, какво прави са? Окей, май не е тук. Не знам, не ви тук. Аз тук си купя. Това ще стане нещо много голямо място. Това е нещо като гаражче. Така поне може да се каже. Сега ще купаме малко рандъм. И видим нещо дали ще се падне. Така, сега ще сменя посоката. И така ще започнем. Голд. Окей, голд. Имаме ли ябълки? Трябва да съберем. Че да си направим малко златни ябълки. За нещо ще ми трябва да отида в таковата недъра някога да си имам. Така, и ако бия малко уидър скелети, да им взема главите, да спална един уидър. И за това ще ми трябва много.
Но да, за сега не ми трябва. Аз чупим сакирката супер. Сега трябва да се върнем. Така. То не ще да кажа, че намайва. Ще направя 2 кирки. Така. Има храна. Това ще взема. Няма по-що, но нищо. В някакъв начин ще се намери. Добре. Никой не е казал точно на 12-то ниво да копате, така че нали, може да копате по-надолу или нещо такова и там може да има диаманти. Сега ще копам на 11-то ниво. Ко? Да. Така. Сега купаме. Ако някой може да ми направи реклама, ще се радвам много. Ще съм много благодарен, нещо ще му направя. Да. Сега. Както казвам, късмета нам начинаеща вече свърши. Окей. Да, но сега нямаме лопата и това е тъпо. Ще копаме с кирка. Да, сега пак ще се върнем. Бастите и лъщото. Тутка направо може. Така ще вземам 10 коло. Така. Да скрафнем малко пръчки и да направим двойен чест, където ще слагаме айтемите, които ще ни трябват. Честовете. 3 честа. Така, тук е един малък. Тук слагаме кавастон, които ще ни трябва много. Така. Така малко и рудички ще слагаме и тук. И тук слагаме пълните букулци. Само сложа и колотка. Аз не съм си кафнал още. Точно е. Така. И релси. Така, няма ми трябва. Няма нищо друго. Сега да си крашнем малко торчове. Ще се торча, тръгваме. Пак. Направо тук. Така е много тъпо, когато така съм покопал. Храна. Имаме. Така да копим това лапис. Вече си имаме лапис, за енчант ще стане, но трябва да направим енчант тейбъл и малко букшелф. Добре, с ръка няма успей. Предавам се вече, правя също един крафтинг. Ей така. Ей така вече става. Добре, тук трябва нещо. Кол. Айрон. Добре, после ще ги купя. Още айрон. Много айрон има тук според мен.
Така. Така, малко голд. Така малка една стълбичка да се направим тук. Не видим дали има така нещо. Няма. Така. Малко съм болен, заради това малко кихам. Днес още малко ще окопам и ще ходим горе. Да се разбрато се, няма диаманти. Няма, ето. Сега само да вземем крафтинга и да се връщам. И така правим. Айде. Сега да вземем айрони, да изгорим крафтинга. И тук са буклуците, така че не избирам. Така. Да, няма да има това чест. И направо се връщаме към нашия помни. Ето така се излизаше. Май. Сега пък завърх отдиха за лад. Да, ето така. Трябва едно блокче. Така. Спия тук ли си? Ма не е тук. Така. Сега ходим и тук. Нещо да ми захапил кончето. Няма. Сега ходим до тук. Тук сега адски много дърт. Сега ходим на тук. Чест. Кое има? Айде да не отдяват. Фак. Нищо. Трябва да вземем и това. Айде. Взехме и това нещо за пътуването. Айрон. Спайдър. Айрон. Кол. Там айрон ще отбирам. Така. Така върхме и тези айрони. Така вече няма. Така, така. Така долу и тук обрахме. Това е. Не, тук идвах.
На пак айрон. И надолу. Една дупчица. Скочи. Да. Пак айрон. И тук едно пътче. Не може да се катерим. Айде. Така няма нищо. Е така. Щупи сакирката, но имаме резервна. Добре, голд. Така. Сега ходим от тук. Лава и вода. Окей. О, скелетън. Скелетън, здрасти, брат. Здрасти, не си виждал от много време. Така. Два скелета. Вот. Давай. Атака. Атака. Yes. Заляхме. Аз позакосвам дърво. Много съм умен. Така. О, голд и надолу още нещо като минало. Там няма нищо. Ето, така има нищо. Сега само кавал и други блокчета. Да, ето, няма нищо. Доказахме го. И нека се връщаме към къщата ни, която ще трябва да я оправим. Зомби! Лошо зомби! Лошо! Трябва да я охрана. Да я бегаме. О, скелетът! Меним още едно пътче, което трябваше да го търсим, но няма нищо. И где да се върна? А това е... Тук не съм идвал. Много бих искал да проверя какво има тук. Само вода. Да, нема вода. Айде, вече се връщаме. Така, и така трябва да ходим. После и тук айрон. Я тук горе да се катерим, да видим там нещо тъмно. Ау. Бънах се. Тук ли си? Лапис. GG. Лапис, много шапка. Много паднахме. Така. Качам се горе. Това място си го спомням. Така. И ми се ходим да тук да обираме и тук айрона. Да. Ко? Ще малко. Добре. Преди да се върнем, не? Трябва да се замотяма. Трябва да е. Тук е двоица. Не. Да бе, това е изхода. Още. Аз връщам към хома вече. Трябва да има кабел. Така. Да се качаме и да запушим малко отгоре и да, това може да заклепа. Така. Ще се катерим. Така, горе сме. Сега започваме да запушваме места. Така. Сега. Горе-долу е така ще ни защитата срещу мобовете.
Така малко ще изоставяме така. Така, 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 така. Така и сега право. Още един път ще вдигнем нагоре и това може да е защитата. Така. Ей така. Така. Айде още един път. Оф. Не пък сме. Така. Така. Малко фейлове ще има така. Аз после ще ги щупя. Няма проблеми. Така. Така. Това ще е нещо като база, където ще правя къщи и други, но не знам дали е тук отвънка ли да ги правя или тук. Не съм сигурен. Но нали, мога да строя тук нещо къщата или вила там, като иде. Ще е яко. Много трябва слабо. Много трябва да легнем. Само завършим да бързо. Така, така, така. Тези места набързо да запушим. И да легнем да спим. Така почти сме готови. Остава много малко. И другия епизод ще дигнем пак за последен път, че ще стане по-яко. Опа. Ето така. И да легнем да заспим. Еми да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, можете да се абонирате за мен, да дадете лайк на клипа. И да. И чао!